Идвам. Сме приятели, а не... Старе ли, Някакъв момент ще го хедшотнеш. Бас една си игра бълшота. Айде, Ама едно. ти го... だけを見てるのすれ違わない確信が持てないと切り返せないどんな愛情も無駄にしないように Има го същия в Стара Загора, смисъл. Не знае, но за мен... Кума бусна е! А, да. Parallel. She's on. Maybe not. Anyone want kill? Who? Him. Oh, опа. Много съм добър на Генджи направо. Не, аз този без да сам го дропнах. Те всички са да станали. Дех, може да мра. Окей, убих. Убих. За борт. Само при мене ли изглежда странно? Окей! Това случва с него е. Аз съм читър. Видя ли какво стана е? Да! Как се бъгна? Май не беше. Ще се опитам да убия. Тази по-бързо се движи. Мамут. Не, това трябва да ми е най-добрата игра. Хилвам те, чакай. Макси, ела, моля. No one can hide from my sight. Найс. На 20 съм. Окей, имаме просто. Окей, фанах тази. Фанах и другата. Сръкнах. Цейца. What? Убих го. Какво? Дум, камък. Мен ме чипи чапат малко. Ето ме не, нали? Аз ще ги стрелям явно с райфъл. Прето е, бе. Сега някак тъп. Ето, не е буквално едно. Убиха. Бихана. Ауч! Измъкнах. Беги. Окей, убихаш. From my sight. Убих си му два пъти без. Яната им убих.